И направо всяко така. Вече ще слизаме. На разкамля. Дървета и навсякъде. Някакъв каратер скача на пътя и пара по трен. Да, човек. Фоня. Оха, много високо дърво. Да, човек. И още едно без листа. Сега вече се връщаме надолу, там е нищо такова. Там гледаш някакви човек. Гледай, само някакви дървета. Не знам. Елаче е такова долу. И направо само скърби навсякъде. Спънеш ли се търкаляш надолу чак? Не знам къде. Да, знам. Направо пънчето. Пънчето, ма. Направо не, човек. Път не се вижда. Път не се вижда. Ето и тук е лад. И само гледаш дървото падна. Шишарка. Направо баш кефал. Радито сама. Къде тръгна и ти, бе? И то така същата работа. Направо гледаш шишарка. И сега гледаш как летя. Пада. Ох.